това, че можем да въздействаме с думите върху хората. За това, че можем да ги направим по-добре. И трябва да ги направим по-добре. За това... Запад, тъмният в сини гори, отнасят се тихо полята, заспиват до нови зори. На запад денят се търкаля, изпуска се тихо нощта, блещукат звездици корали, през сън се усмихва света. Радостта ми е солена. Кални улиците като шоколад, стопено в лекотата на небето, превръщат в захарен добрият град, в син сироп превръща се морето. Луната, като захарно петле, жълтее над прозореца ми блесна. И гладост, шоколадени криле, комина ми с блясък, крилен стресна. Защо ли всичко сладко е край мен, а само радостта ми е солена? Не може тази мила светла нощ да ме дари с лятото червено. Тихичко наблюдавайте и се оставете да усещате. Гласа, действията, всичко. Нали? Започваме с русалка на Петя Добарова. Спава от салата с радити вълни. Изпълнихме белия пясък. По нежното тяло подариха те, отново избухнаха в пясък. По клетките черни проблясва солта, устата и морски корали. А берковини са нейни уши, очите потрепят за стали. Русалко красива, прекрасна си ти, нечувано чудно момиче. Лицето ти е нежно сияйно звезда, снегата, бяла. Петя Добарова, прочетена от госпожа Никола, а госпожа Стоянова успя да представи това, което тя почувства. Да, усещането на лирическата героиня, тази, която преживява заедно с вас. Така, тази рисунка се нарича ескиз. Днес поставихме началото на хубави неща, които ще се случват. Аз ви казах още от сутринта, че вече ви усещам като много привързани към идеята ни, да работим заедно, да рисуваме. И така, мисля, че заедно сме много щастливи днес. Благодаря. Благодаря, госпожо Никола. И за мен беше удоволствие. Да, утрене. Колко силно влюбени до тук да сме били. Любовта поравно никога не се дели. Знай, един я обича, малко повече обича и до гроба оболя. Стихотворение на Петя Добарова "Зимна ваканция". Тя се спослиша с някакви спасители. Като отрязана слизка умря. Как да я върна, задължат се зрители? Търся се, гоня тя моите уста. В дъщерята на своето щастие, образ и тайна зарявам пъстър сняг. После ученици грабват китени, бързат контролни, разлитат препаки. Мила ваканция, пазете, имам те, в спомени, пукнали като лука. Пазете в своя хербарий на Станете като чаша звънка, щупи се с смях. Събудиме надеждата на пръста, разрошиме и вдъхнат тефеширния прах. Все още летни, книгите ни гъсти. По-силно моята, защото от молива дето скърца не чувам. А някъде от изток, пъстър, вятърът тече. Превръщаме в сребърно хвърчило. Неделята поемаме с ръката на момче, една въздишка, погледа се скрило. Умората изпълва в мене своето стъбло. Аз като капка надлежавам. И някакъв вълшебен бряг с пясъчно стъкло, смълчано приближавам. Там чакаме сънят ми, а от него с първи вид, знай, че